Не мога да приемам, че те се целуваха в колата ми. За пореден път. И то е чудно, сега трябва да правим колата. Но колата ти ще стане за няколко... Колата ти ще стане за няколко минути, да знаеш. Благодаря, Върховна. Ще видя дали се целуват. Продължава с това нещо. Не те ли Това е най-гавното. Да, знам. Вярвам ти това. Джейн, готови ли сте? Малко! Готова! Готово е. Може че да се кара. Само да видя. Продължава да се целуват. Готово е. Седалките са готови и колата може да се кара сама. Този тип ще изтормози. Добре, хайде да ги отървем на 3. Хаулин, Клаудин, елате с мен. Джейн, да, можеш ти. Идва ли Лорна? Лорна, елай ти. На 3. 1, 2, 3! Пуснете ми! Ти си лоша, момиче. Не трябва така. Франки, не го очаквам от тебе. Добре, Джейн, бързо кажи магията на 3. Сега те заточвам, сега за винаги там, за да си без любов. Защо го направи, Джейн? Та-ра-ра-ра! Защо го направи? За твое добро е, приятел Кон. Да отвлечем в колата. Ставай там! Добре, момичета, да тръгваме. Нямам какво да правим тук. Аз ще отмъстя. Ще те заточа там, където ти е място. Покани, ако ще отмъсти. Време ние да се качваме. Добре, аз карам, момичето, все пак колата е моя. Вас ще ви вземем след малко. Добре. Леко да не стане катастрофа. Сега ще ти обясня защо не можеш да правиш секс. Слушай, защото ти вече си не може, ти си много малка за секса. Ами, добре, аз просто се целувах, не съм правила секс. Добре, това е най-важното, че не си правила. Добре, Джейн, стой внимателно. Зави, Марисол, на кръговото сме. Марисол, ти не запали гъста? Джейн, какво ще направим с онзи там? Ще си така цял живот. Аз мисля, че добре да го унищожим. Той вече е мъртъв. Мисля.